Здравейте, приятели! Много исках да пробвам пепсито пред камера, обаче ме изпревариха. Пепсито вече е изпробвано, затова остана само количката, която е ледено студена. Току-що изкарах от хладилника. Цялата е потна, както виждате. Вижте. Да чуем как се чува. Много обичам да пия колички и каквито и да е безалкохолно стъкло, защото стъклото запазва вкуса на продукта, който е вътре, не е като пластмасата, така че препоръчвам да пиете, ако ще пиете нещо от стъкло, наистина стъклото си е стъкло. С какво ще отварям? С вилица, няма отварачка. Така. Мирише много хубаво. Малко странно, наистина. Но да пробваме как се пробва. Coca-Cola Light, Coca-Cola Zero, Coca-Cola Original. Много са хубави, обаче тук в България много скъпо ги продават. Това е внос на кола от Турция, там струват около 30, 40, 50 стотинки макс, а тук ги дават по 1,30 лв. Така че скоро може да отида до Одрин, за да си купя и такива колички, пепсита. Ония там турските лимонади много са хубави, Саракъс, нали ги знаете. И също така прах за пране, защото свърши прахта. Прахта за пране свърши и ще трябва да ходим до Турция. Да видим обаче кога. Така че количката е много хубава, турска е и казах вече какво мисля за нея. Много е хубава. Пак да кажа, че е много хубава. Приятен, успешен ден на всички, живи и здрави. Та това е количката, много маничка, 200 мл. Левче и 30 стотинки искат за нея тук. А там в Одрин са по 50-60 стотинки български левове. И така, нещо. Да сме живи и здрави. Чао, до нови срещи. Да пробваме още един път. Опа. Много хубава, много студена. Айде, чао, приятели. Препоръчвам да се препоръча.